Покрай създаването на този проект и целият този дълъг път, аз срещнах доста хора, които също като мен имат мечти и нещата станаха много сериозни. Сигурно Стефан вече съжалява, но връщане назад няма. Изключително горд съм от факта, че всички вие сте тук днес и може да представим този невероятен проект в своя разцвет, бих казал, защото тези 2 години, които минаха, бяха много трудни, много пот изляхме, за да стигнем до това ниво, което в момента ще ви представим. За нас главно действащо лице и мотора в това нещо е екипа. Екипа от механици, които се постараха, искам да благодаря на всички тях. Тази зима тези коли, които ще видите, са малко да бъдат в вида, в който са, защото аз имах удоволствие да тествам един от автомобилите преди 3 седмици. С Георги направихме тестове в Балкана. Имаме около 100 състезателни километра тестови и да ви кажа, че наистина сме свършили страхотна работа. Другите виновници са тези млади момичета и момчета, за които се борим да се докоснат до истинския спорт. Опитваме се да им пресъздадем най-добрата ситуация в държавата, в нашия спорт, която може да се направи. Мисля, че не само в България, изобщо в Европа този проект е на много високо ниво и се надявам да го оценят и да постигнат невероятни резултати. Знаете, че другата седмица заминаваме за Румъния, където е първия кръг от нашия шампионат. Мога да кажа, мога да ги представя поименно, защото никой от тях не го направи, нали, от моите партньори. Цяла зима работихме с тях и очаквам много добри резултати от всички тях. С откриването на този шампионат не свършва нашата работа. Напротив, от утре започваме тестовата програма с всички пилоти. Този уикенд сме го оставили за запознаване на пилотите с автомобилите, защото те ще се качат в изцяло непознати нови автомобили за тях. Мога да ви представя Симеон Симеонов и неговия навигатор Йордан Йорданов. Това е пилот, от който очакваме страшно много тази година, защото той е човек с най-много опит в нашия отбор и очакваме този сезон да се бори изцяло и основно за титлата в нашия шампионат. До него е Мартин Коев и Димо Бузуков. Това е екипаж, който е изцяло с по-опитен навигатор и по-млад пилот, който не се е доказал, и нашата концепция е точно такава да обучаваме и пилот и навигатори, но когато един пилот е млад, поне трябва да седне опитен навигатор, за да може така да го пътства добре и да му предаде опита, който е направил. Нашата гордост тази година е цяло дамски екипаж, който успяхме да направим. Виктория Гъркова и Данислава Павлова. Украшение, защото знаете, че всичките ние сме мотивации, когато сложим каските, почваме да гледаме на криво. Надявам се те така да разветряват отбора и да ни карат да се усмихваме. За втори път в нашия проект изпада човек, който е на 16 години, до съвсем скоро навършени, Денис Пенчовски и Васил Георгиев. Това е концепцията на нашия шампионат и съм изключително горд, че в България има хора, които милеят за този спорт, най-вече техните родители, които се опитват да покажат правилния път за развитие. Знаете, че спорт изгражда личността и когато има такива млади хора, ние сме длъжни да дадем максимум от себе си. И логичното продължение на нашия спорт, това е картинг спорта. Това са двама братя близнаци, които ще карат от името на нашата академия тази година и ще се борят за шампионската титла. Това са деца на наш известен пилот. Проверете Дани Алекс. Това са хората, които ще водят техните батки и каки и се надявам след няколко години да се качат в автомобилите. Искам всички вие дружно да отвиете колите, за да ги представим на нашите гости. Благодаря ви.
е, да кажем, половината от скоростната кутия в новия шампионат, т.е. в вече двугодишния шампионат Hyundai Racing Trophy. И повече за новата кутия от типа Dropbox ще ни разкаже треньора в шампионата Петър Гьошев. Това желязо не ми трябва на мен. Аз ще го оставя, защото цяла зима се играем с тези железа. Какво да ви кажа, тези коли от миналата година имаха нужда от това подобрение, защото наистина тази кутия помогна много за динамиката на автомобила. А нашата концепция е, че не трябва да се влияе върху мощността на колата, а напротив трябва да я запазим в същото състояние, в което е и то стандартно, за да не се амортизират двигателите и да имат доста по-голям ресурс и да подобрим динамиката точно с тази кутия. Всяка една съвременна рали кола разполага с такъв тип кутия или така наречените секвенциални кутии, които са на същия принцип, но просто се преключват малко по-бързо, но са доста по-скъпи като цена от тази. Тези кутии ни ги изработиха в Чехия наши партньори, от които сме страшно доволни. И сега се надявам още в първото състезание да покажем реално колите колко по-динамични си и наистина колко по-бързи като пробег на определена отсечка. Точно така. Не по-издръжливи не бих казал, защото колкото по-бърза става една кола, тя се амортизира доста повече. И бих казал, че с тези кутии определено механиците ще има доста повече работа, защото тези кутии не позволяват абсолютно никакви грешки от страна на пилота. Тази кутия, както карате на 6-та предавка, така във всеки един момент при грешка може да включите и първа с голяма скорост, което значи двигателят ще бъде разгромен на части. Това е проблема с тези кутии. Утре и в други ден ни предстоят тестове, точно в тази насока да покажем на пилотите как се карат такъв тип кутии, да бъдат малко по-внимателни, с малко по-резки движения. Мисля, че доста грамотни младите пилоти, ако слушат внимателно, би трябвало да нямат никакъв проблем с управлението на това нещо. И разбира се, други подобрения, с които също трябва да се запознаят през утрешния ден. Надявам се в шейкдауна на Румъния, който ни предстои също да се отпуснат и да могат да покарат добре за време, защото шейкдауна там е направен в част от отсечка, която ще карат в следващия ден на самото рали. Така че имат много време пред тях, за да свикват с колите и да ги опознават. Пепи, може ли само да кажеш за другите промени? Знам, че сте направили окачването по-издръжливо в момента. Освен, че е по-издържливо, то е доста ако мога да кажа на жаргон, втвърдено. Всички серийни тампони са подменени в предницата на автомобила с доста по-плътни такива и колата е доста по-директна, при всяка команда се подчинява много по-добре. Една от големите проблеми след скоростната кутия е това, че височината на колата е доста по-снижена. Имаме вече 16 цолови колелета, които са с спортни гуми, така да кажа, защото сега карахме с семислик гуми, които бяха гуми за серийно вграждане в автомобилите и за да могат да се карат по улиците. Тези гуми, които сме обули в момента колите, са доста добри на марката Ханкок и тестовете, които направих аз с автомобил, се държаха просто отлично. Тоест тези гуми вече са само за рали? Само за рали. Това е гума, която е хомологирана за кръг от световния шампионат, включително и национални първенства. И определено ще ни трябва малко време, за да се адаптират към тях, да знаят как се загрява гума, как се работи с нея. Тоест по-специфично, че тук трябва да... може ли да кажеш какви са разликите при работата с тази гума и с предишната? Какво трябва да знаят пилотите? Утре какво ще им кажа на пилотите ли? Първото, което тази гума трябва да се загрее много добре, за да може да стартира да влезе в един работен режим, така на оптималната температура, която е препоръчителна. Тоест в прехода той трябва хубаво да загрее? Да, може би 5 минути преди старта на етапа той трябва да загрее много добре гумата. Преди старта на етапа трябва да слезе да направи налягане, защото знаете, когато се загрява въздуха от една гума, той се разширява и увеличава своя обем и съответно дига налягането. Трябва да се направи налягане. Тази гума горе-долу, аз по мои изчисления на студен асфалт около 6 градуса беше асфалта, когато правих тестове. Карахме с смес, който беше медиум от трите типа смеси, които се предлагат в този размер гуми. Тоест вие ще карат за всичките кръгове с медиум? Ние ще караме и с трите разновидности, защото софт гумата ще я ползваме изцяло за студен и мокър асфалт. Това са новите тенденции, да няма изцяло мокра гума, която да е за мокър асфалт, да се кара с най-меката такава, защото знаете, гумите са нарязани по строго определен начин, от тия нямат право да се донарязват. Добре, пилотите ще могат сами да избират с коя гума ще карат, колко често ще ги изменят или не? Точно така, пилотите за момента за Румъния ще използват само две смеси от тази гума, защото хард гумата, която е най-твърдата смес, най-вероятно ще използваме от средата на сезона, когато са топлите дни и горещините в по-дълги етапи. За
сега нашия тим разчита изцяло на две смеси, които са софт и медиум като смес и мисля, че в Румъния ще започнем с софт гумата, защото ще е доста студено. Един от етапите се качва доста високо в планината. Предполагам, че температурите може да стигнат и 0 градуса. Така по данни на хора от екипа се очаква студен циклон да напое точно в дните, когато сме в Румъния и се очаква снеговалеж също, което значи, че пилотите ще бъдат сблъскани с сериозни препятствия. Аз им казах, че това ще бъде едно Монте-Карло за тях. Малко Монте-Карло, но ще бъде точно Монте-Карло и това сте знаете, че ги направи съответно по-добри за напред. Добре, и за последното главното подобрение в колата мисля, че беше диференциал, нали така? Диференциал е това, което виждате също на масата. Той също е с прави зъби, което доста намалява триенето в скоростната кутия и мощността, която дава вече двигателя към колелата е доста по-голяма като мощност, защото няма такива загуби, такова триене. И най-вече се постарахме колите да изглеждат добре и кокпита също да им е много добре подреден. Може само да махнете доста ненужни компоненти. Да, разбира се. Ако трябва да започнем от педала на спирачките, че е оголемен с шкурка, арматурното табло освободено, виждате парното къде е преместено, вече обдухването на парното е само на стъклото, няма други обдухватели, защото знаете, че когато завали дъжд, се изпотява предното стъкло, което е много опасно. Затова сме акцентирали върху тези неща, виждате карбоновите детайли, лоста на скоростта е преработен, ключ маса, между двете седалки сме направили така един обособен пулт, който е ключ маса, регулатор на спирачки, ръчна спирачка, лоста за скоростите. Виждате, че акумулатора вече е преместен вътре в купето зад пилотската седалка за по-добър баланс на автомобила. Абсолютно всичко е преработено в колата, дори дребните детайли, виждате, дори тапицерите на колите са преработени с оглед на това да е доста по-комфортно. Предната част на колата изцяло в черно бояди са с матов оттенък, за да не се отразява светлината в колата. Тоест флокирано ли е това? Или не? Не е флокирано, това е само черна структура е боядисано, защото флок събира страшно много пръхолет, аз не съм фен на това нещо. Карал съм с флок и наистина не съм голям фен. Виждате по-малките странични огледала, които разбира се са позволени за тази кола и могат да бъдат хомологирани. И те сами сте ги правили? Точно така. Идваха хора от страна на Българска федерация по автомобилизъм, описаха подробно и заснеха всички подобрения и очаквам преди заминаването ни за Румъния в началото на другата седмица да получим нови хомологационни фиш с всички промени и съответно да постигаме по-добри резултати. Какви относно пилотите в шампионата имаме много нови лица, т.е. Почти всички са нови, с изключение на Симеон. Да, наблегнали сме на млади пилоти с опитни навигатори. За мен това е добра концепция за развитие на тези млади пилоти, защото до тях трябва да седне някой опитен. Ето, примерно, давам ви за пример Денис Танчовски, човек, който никога не се е качвал в автомобил. Не състезателно, но в автомобил не се е качвал. И за него е препоръчително да има опитен навигатор, защото е много бърз като пилот. Но той думите, които му казах, той в момента не знае колко бързо кара по завоите. Наистина той не познава добре материята и за мен е важно да го опазим в началото от грешки. Така че в общи линии шампионата влезна в формата, в който желаяхме от самото начало. Млади пилот, новобранци, да им покажем правилния път и да ги оставим след това за продължат развитието си да грам. Няма ли тип съм Митко Спасов, този навигатор, който сега беше така ръководителя на навигаторите, също треньор на навигаторите, да го кажем. Няма ли да излипва неговата фигура в тази година? Митко ли? Да. Митко продължава да е моя слабост, продължаваме да работим заедно. Най-вероятно предвиждаме да направим някакъв съвместен старт двамата с него, за да покажем на младите пилоти реално скоростта, която се надявам, че не сме забравили двамата да поддържаме по етапите. В момента започва Моторспорт Академия да развива новия автомобил, който ще бъде също на базата на i20, но ще е в група R2 ще попада. И там сме насочили основно усилие и се надявам, когато стане автомобила, самото да излезем на трасето, за да покажем какво сме направили и колко е бърз автомобила. Това ще бъде... Значи тази година ти и Митко ви очакваме на трасето. Надявам се. Надявам се, наистина. Говорим, може би, за какъв момент във време? Може би в края на сезона, да. Края на сезона. Да. Добре, Пепи, благодаря ти. И аз благодаря.